Вера, се казвам, от системата ни убива. Последните 10 години ние живеем на този площад, говорейки си за елементарното право на живот. Създадохме гражданска инициатива Майки срещу войната. Внесохме в Народното събрание, но никой не ни чу. Годините опит ми показаха, че без натиск и без ежедневни и денонощни протести тази държава нищо не се случва и на никой не му пука. Радвам се, че сме заедно. Продължаваме напред, докато всички тези, които са вътре, не разберат, че ние сме техния работодател и че всъщност хората трябва да определят техния дневен ред. Благодаря ви!